Здравейте! Днес имам гост, който е първия ми гост и за мен е много важно, че той прие моята покана. Благодаря ти и ви представям Йордан. Йордан, искаш ли да се представиш? Кой си ти? Преди всичко друго, кой е Йордан? Йордан Серафимов се казвам. Това, много си харесвам фамилията, затова Да, има, между другото. да, но такава ангелска от Серафим. Но да, Йордан Серафимов се казвам, на 27 години съм. От Варна съм родом, реално в покрайнините, но Да. варненец се боря. Завършил съм бакалавър психология, оттам се познавам и с теб. Вече съм в магистратура позитивна психология, отново продължавам. А, Незрящ съм също така. Сега казахме, че ти си незрящ Мгм. и това е много интересна тема, може би, защото хората биха те питали много неща, когато разберат, че ти си незрящ, да си толкова позитивен. И аз днес ще съм в тази роля малко и Мгм. ще разгледаме как ти си продължаваш живота, въпреки че имаш много трудности по пътя. И първият ми въпрос към теб е: имаше ли момент, в който спря да се бориш? Това за теб беше ли отказване или слабост в кавички, или може би е било осъзнаване за нов етап от живота ти? М, Тук в този начин, по който зададе въпроса, събра два отделни периода в живота ми, които се откроиха точно. В действителност имаше първоначалния етап, когато започнаха така м, по-трудните периоди от към, нали, проблемите с зрението. Тогава аз бях малък, бях 15-16 годишен, нещо такова. Точно тогава, когато ме удариха в училище с топката, ми се отлепи ретината, нали, така се задълбочиха повече. Вече А то поради това ли се случи цялото нещо не, или... точно това. По-рано, значи това към 2011 година, започна всичко. До тогава никакви проблеми, изрядно зрение. А, Родителите ми просто забелязаха, че едното ми око се зачервява. И казаха, и аз се затвори, значи зачервяваше ми се лявото око. Казаха, и аз се затвори дясното око, т.е. нали, това, което Мгм. а, и прочети някакъв надпис беше, сега не се сещам какво беше. И не можех, беше замъглено. Не можех да го прочета. И се почна там ходене на лекари, това, онова. Се оказаха някакви възпаления в задния сегмент на окото. Но те бяха нагоре-надолу, напред-назад. Имаше такива моменти. Един ден се събуждам, всичко ми е замъглено, до обяд се оправя, на другия ден нищо ми няма. Много... Това казвам, нагоре-надолу нищо стабилно. И в последствие, това, което казах за удара, в училище, някакъв инцидент там в физкултурния салон, по случайност ме удариха с една волейболна топка и ми се отлепи директно ретината. И там започна вече ходене по болници, там София, чужбина после. И имам, аде, около, може би 15 или 16 операции. Да речем 15, да ги Много са, да. закръглим. Да, да ги закръглим. То това само дори този процес може би е бил много изтощителен, не само за теб, но и за родителите ти, нали? Да, И да. За тях особено. За мен по-скоро аз тогава много социално се отдръпнах. Това, което, нали, препращам към въпроса, който зададе, че тогава се отдръпнах социално и го имаше това чувство за малоценност, защото си едно аз вече да, какво ще то правя, нищо не мога да правя, за това не ставам, за онова не ставам. Това е, което имаше като нали, в кавички го казвам, по-депресивен период. Но отказване от към, нали, борбата с това да се запази зрение или да се възстанови съответно зрението, това нещо е нямало. Не съм се спирал.
Докато окончателно стечение на обстоятелствата, нали, въпреки тези всичките опити, просто нещата не станаха. Организма ми каза не, до тук със зрението. Може би това не е отказване дори, а по-скоро Да, абсолютно не. приемане, че и това се губи смисъла да се бориш за нещо, което може би няма да се случи. Точно. Тежко е. Първият сблъсък може би е много тежък, както и ти каза. Имал си депресия, имал си много други неща, но в крайна сметка реалността ти се променя. Депресия, само нали, не е точно депресия, по-скоро период на потиснатост, нали, защото Това е първият сблъсък, може би. Аз, нали, да. вече съм една идея по-различен от другите хора. И Да. И се включва този като лек дисонанс с това, което е било до сега. И се отразява по неблагоприятен начин. Но така връщаме напред до към когато тотално се изгуби зрението. Аз, понеже то беше много трудно да се открои, аз съм се задал, че 2023 от тогава броя, че съм незрящ. Тогава го имаше точно това, което ти каза. Имаше го приемането, че просто няма смисъл да се дават ресурси, емоционални, финансови, каквито и да е, всякакви ресурси за нещо, което очевидно няма да се случи. И тогава по-скоро го имаше едно пренасочване на тези всичките усилия, тези всичките ресурси, пак ще го кажа, за просто изграждане на нови способности, които са към нужни. адаптация, да. Точно така, адаптация, понеже ето, че живота не спира, както си мислиш в нали, тези първоначалните моменти, защото ги имаш тези моменти, където си мислех, естествено, ако това се доведе до края, нали, ако съм без зрение, как ще стане работа, то нищо не става. Ето, всеки човек, който нали, живее твърдо стъпил в визуалния свят, трудно му е да доби представа, че има алтернатива, има начини. Хората от стотици години, примерно Съюза на слепите, около 100 години, даже повече сигурно съществува. Не се сещам точната дата, но от супер много години. Доколкото знам, в Чехия много са развити в тази насока. Има университет за незрящи. Не съм Има, напълно да. сигурна, но мисля, че има нещо такова. Бегло само съм чувал. И имате си ваша си азбука до някъде, може би. Има Брайл, да. Ами, Брайловото писмо. всъщност, по-скоро това не е отказване, а адаптиране към Точно така. Изграждане новия тип на живот, на да. нови способности. Като психолози знаем способност за справяне. Да се справяш с нещата. Просто са различни при мен. Аз много вече често са. казвам на моите клиенти, че адаптацията е ключа в живота, а не да забиваме на едно и също място и да очакваме, че нещата ще се променят. Понякога няма да се възвърнем в старото здраве. Много стари неща понякога не се връщат в живота, но има нови неща, които може да научим от дадени дори болести, колкото и странно да звучи. Не е само, нали, това не е болест, но други хора имат и болести и много тежки ситуации в живота. Тоест ти не го приемаш като отказ. Не. Много... Как би го описал с една дума? Винаги си припомням думите на нашия доцент, който постоянно казваше да превърнем дефекта в ефект. Да. Много, много хубаво и поетично и точно определящо даже към моята ситуация, защото наистина има и от когнитивната психология знаем, че има свръхкомпенсация на сетивата, например. Да, чисто ако само до това сведем, другите сетива се засилват, нали, някои. Абсолютно. Да. Тялото също има адаптация и Да. даже повече, може би, тялото успява да се борави, но когато човек се откаже, психически е по-лошо. То е цялостен застой тогава. То
Няма го този плам за движещия фактор, който Абсолютно. да... Следващият ми въпрос е как загубата на зрението те насочи към психологията? Беше ли това опит да разбереш себе си или начин да помогнеш на други хора да преминат през своята си тъмнина? Както казахме, има много различни видове тъмнина. Да, да. Ами, на практика, в моя случай конкретно нищо толкова дълбоко замислящо се. Аз реално стигнах до това нещо. Нали, от една страна винаги ме е влечало това нещо да... Защо хората правят това, което правят, защо не правят това, което не правят и някакви такива по-общи работи и неща, за които се чудят. Нали, да не са всички, но доста хора се чудят. Аз също съм се чудил и ми е било интересно, но съответно предвид контекста на моето заболяване и състояние, се зачудих, добре, аз какво мога да се занимавам, което да е пълноценно, нали, и съответно да е... Според твоите си ресурси намираш своята насока в живота Да, и това е много важно и много хора понякога започват даден път, да кажем една професия избират в началото и да. после животът се променя. А, И става нещо и те искат да компенсират с това, което са започнали, но в крайна сметка може би трябва да се откажеш, за да се хванеш за живота и както ти си направил, намерил си, както и ти каза преди малко, от дефекта ефект, мгм. което е много ценно. Да. И съответно аз да продължа, реално се Да. замислих за това, че аз наистина винаги съм бил, той и темперамента ми го предполага, нали, аз съм по-скоро сангвиник, това психолозите горе-долу в аудиторията, слушащите ще се сетят какво е, но това са по-скоро екстровертни хора и аз съм, да, особено контактен съм, обичам да говоря и да приказвам с хората и реших да заложа на това нещо, което ми хареса и до някаква степен ми се отдава. И се замислих, че нали, без никакво естествено познание, нали, какво е, що е това психология. И знам, че те са хора, които говорят с други хора, по една или друга Да. причина. И реших да заложа на това. И се оказа доста добро решение, защото това вследствие на цялостното образование, тази моя способност, как тя разцъфна по множество различни, много различни Реално ти начини. ставаш и като учител и за околните хора, поради факта, че дори в курса, нали, аз след това се включих, но много хора бяха свикнали, че ти си част от обществото там и винаги някой ти помагаше за Да, нещо да, да, да. до автобуса или дори понякога може би са те оставяли до вкъщи. И ти помагаш и на другите около теб със своя си пример, нали? Да, аз съм, неведнъж съм, чувал съм хора, които ми казват, покрай тебе, в различни ситуации, нали, като са, примерно пътуваме в автобус или къде ли не, сред хора, казват ми, аз се замислях. Нали, по-скоро притеснение се замислях, нали, хората, какво ще кажат, какво те мене ли гледат, някакви такива неща. Когато съм с теб, въобще не ми покани. Говорим си в автобуса спокойно, какво ли не. Някак си Да. по-отпускащо, предвид факта, даже не съм сигурен защо. Моето явно присъствие е по-скоро някакво такова по-предразполагащо и успокояващо. Дори ако се замислим, в живота много често се използва израза "подрехите те посрещат", нали, по ума те изпращат и Да. първото впечатление винаги е визуално, но ти нямаш, нали, при теб го няма това Не. нещо и ти не се интересуваш как изглежда човека отсреща, а Да. по-скоро се интересуваш от качествата му, може би, Точно така. чисто като човек. По-надълбоко, като се навлезе, са, тогава се стига до същността. И аз, нали, точно това, както казваш, хората първо се сблъскват, или, да не е чак сблъскват, но се срещат първо с, нали, външния вид, първото впечатление, това, онова. Аз това нещо някак си го прескачам или най-малкото не ме касае, защото да, нали, през моите други сетива мога да добия някакво първо впечатление, но знаем, че нали, в контекста на социално-желателното поведение, например, че това не винаги е това, което човек е.
нали, първото впечатление, това, което той първо представя в първите един-два разговора, 3 може би, нещо такова в началото. И вече като го знаеш това нещо, вече като вникнеш по-надълбоко, по-добре се свързваш с Това е хората. много интересно. Аз сега се замислих, че нали, в същото време ние, повечето хора, дори има хора, които избират приятелите си, кръга си, според външния им вид и начина по който изглеждат. Ха, Дори и много възрастни хора го правят все още и ако знаеш колко много ти знаеш, ти не виждаш от около 3 години, нали? Мгм. А хората много влагат за външния си вид. Да Ами да, компенсират, нали, като че ли да. това вътрешното, което нямат. А всъщност има хора като теб, които в крайна сметка не се интересуват от това. М-м, не, въобще. В Което е смисъл, много интересна гледна точка. Аз сега просто докато разговаряме да, ми се ако оформя го... това. То даже е много крайно твърдение да кажем, че не се интересува, че няма касае, но не е на преден план. Нали? То е нещо, което става нещо като инверсия. То в последствие се замисляш за това нещо. Нали? Защо, ако има някакво нещо във външния вид, нали? Не е първото нещо, което ти ангажира ума, като се срещнеш с човека. Може би и ние трябва да го правим по-често, да не се интересуваме от външния вид на хората на пръв поглед. Но то е инстинкт като че ли. Ами, да, знаем, че главно нормално функциониращ мозък възприема 80% от новопостъпилата информация чрез зрението си. Нали, като главно движещо сетиво. То затова и света така е устроен. Да са... Точно това първо да минава всичко през зрението. Да. Затова е. Защото то е най-работещото сетиво. Тоест може да кажем и, че твоя, нали, дефект до някъде в кавички, може да го кажа дори като дефект, а, те кара да помагаш на хората и да откриеш вътрешния си свят и да имаш свой си център и да не се влияеш какво се случва толкова. Нали, то се случва вече, но Да, да. да се адаптираш и да помагаш чрез това, то това е много важно. И в крайна сметка всеки психолог и човек, който се интересува с душата на отсрещния, той винаги тръгва от себе си или от живота си, поради факта, че нещо се е случило там и иска да помогне първо на себе си, на близките си и след това и на околните. Аз малко или много за това, нали, не само заради това, но за това си избрах да тръгна по пътя на позитивната психология, защото аз смятам да се движа, нали, в посоката да се занимавам с хора с увреждания. Нали, конкретно с зрението, хора, които са с увредено зрение, защото знам, че хората понякога имат, нали, както и аз имах, хората имат трудности да го приемат това нещо и да се справят когато това нещо възникне. И може би аз, нали, с чисто моя преживян опит, но и с инструментите, които се предлагат в позитивната психология, смятам, че могат да допринеса това нещо да премине по-благоприятно. Абсолютно. По-лесен, по-добър начин В да крайна се справят сметка с това. човек, който е преминал през своя си път, той бива много по-полезен за другия, поради факта, че той също си признава своите минуси и плюсове, нали, на моменти, но знае своите недостатъци и като че ли то се усеща отсреща, че този човек е преминал през много неща, борил се е в живота и че той вече може да ти помогне дори с своите насоки, а ти 100%, аз съм сигурна просто, че ще помогнеш на много хора и не само на незрящи, а и на хора, Да. които имат други проблеми Мгм. и защото си там с цялото си съществуване да ги слушаш и да им помогнеш, да им подадеш ръка. Мгм. Следващият ми въпрос е, като не виждаш хората, усещаш ли тяхната енергия или това е мит, който, нали, се носи в пространството? Енергията ти, енергията ти, енергията ти.
Казахме преди малко си говорихме с теб, че ти Да. определяш енергията по различен начин, отколкото може би ние. Да. Сега то много със сигурност е особено субективно това кой как определя енергията и реално на какво казва енергията. Защото, нали, може да е това по-езотеричното значение на енергията, може да е чисто научното значение на енергията, може да е какво ли не. Всеки си има, нали, гледа се през неговата призма. Като че ли обществото в момента по-езотерично това, като че ли То е много привлекателно, това е а, езотеричното, да. Особено. енергията, която предаваш, да кажем, докато си в стаята, за това, може би, повечето хора така ще определят, а не за това, нали, по-научното и тем подобни. Да, Ти аз как го разбираш? аз за мен това по-скоро, нали, не е аз изначало не се приписвам към тази парадигма с езотеричните всякакви неща. За мен това е по-скоро като един като социален усет или интуиция. То са, нали, при мен е една идея по-сложна, това защото нямам достъп до езика на тялото на отсрещния човек. Но ти Да. имаш достъп до това той къде седи. Това по-рано, както си говорихме, аз понякога чувам на къде е насочена главата на хората, когато говорят. Нали, естествено и интонация, дишане, дали е забързано, дали мърда, трепери, нали, това пак е език на тялото, но това е достъпно за мен, поне като шумолиш, издаваш шум, като си притеснен или нервен, или като Да. правиш някакви работи. Някакви такива неща, той е като едно цяло уравнение. За мен е по-скоро това, като социален усет, отколкото да го описвам като енергия. Да кажем, когато се запознаеш с някого, имаш ли идея, нали, чисто енергийно някак си, то и аз не мога да опиша Да. какво е енергия точно, дали този човек е ведър, дали този човек те натоварва. Аз винаги се слагам едно на ум, заради това, което казах с социалното желателното поведение, защото то, нали, може да е едно, да се опиташ абсолютно да се придържаш към социалните установените норми, нали, за да се харесаш или за да не се изложиш или каквото и да е. Но то се проличава. Ако не веднага, то после се проличава. Но в общи линии, да, разбирам кога човек е по-ведър, кога е по-вял, кога е каквото и да е. Защото То в са, крайна разбира сметка се. ние говорим за енергия, да, но ти си в по-пряка връзка с нея. Ами, Защото с това боравиш като че ли, като инструменти, нали, отколкото ние виждаме, да, но забелязал съм това нещо за незрящите, нали, вече когато навлязах и по-скоро в такива кръгове, тук във Варна, в културния дом на слепите, много ходят често и забелязал съм, че ние сме, нали, ние незрящите сме много по-контактни. Точно предвид факта, че, нали, зрението е сетиво, което има възможност да добива някаква информация на разстояние. и може би да, повече те спира от допир Ами, и от това да бъдеш контактен с човека. Дори аз, например, съм човек, който не обича много допира, но нали, днес с теб а, и аз се, нали, научавам нали, да да. те напъствам. Дори понякога забравям да кажа ляво-дясно, просто те бутам леко и за мен, нали, беше също предизвикателство и затова казах, че ти учиш и хората около теб. Да, и се оказва се, че е доста ценно, защото хората много са ми казвали, че някак си са намират принос, намират ценност в това нещо. Така по-свободно да контактуват с хората, нали, докосване. Сега не всеки си има неговите такова, но хората наистина възприемат това, което е като моята. Ами да, при нормалния човек, нали, аз преди да го докосна или да му хвана ръката, аз първо ще се замисля, но при теб, нали,
хайде ела, става като че ли то Да, няма тази бариера, което е много интересно всъщност. интересно е, да. Отново сега се замислям за това, докато си говорим. Вървя по улицата, аз вече, нали, опитвам се по маршрут, нали, сам да стигам до Мгм. културния дом. И те хората ма хващат, ма дърпат наляво надясно. Нали, то не винаги е удачно да се случва, защото, нали, аз ходя Да. си по линията и вчера ли бе, да, една жена тръгна да ме дърпа. Ама нищо не казва, просто ма фана и тръгна да ме дърпа. И аз спрях се на мен. Викам, къде ме дърпате? И тя чак тогава се замисли да ми каже, ама, То е ви, инстинкт, да, може би. ви, нали, към светофара, викам, не към светофара, аз стигам към спирката. И тя тогава вика, добре, ето насам и ми заведи ме там до градинката, до бордюрчето, където да се водя, да се стигна до спирката. Но да, просто ма фана и ма тогава, наистина в такива моменти, по-добре да спреш, да кажеш, чакайте сега, къде е, нали? Да попита първо, но Да, понякога да, просто да, по инстинкт явно искат да, да помогне човек и просто да, да види, да бъде помагач, но невидим абсолютно. и да Не, си тръгне след това. аз разбирам, че той идва от добро място, нали? Да. Добро желание. Но това е едно от другите неща, дето говорихме преди малко. Не са се замисляли хората за това нещо. Че или просто в момента на ситуацията някак си на първично ниво забравят, че не виждам и естествено, че като ме дръпне, не знам, странно е. Но да, случва се. И от други незрячи съм го чул. Един незрящ в София казва, аз като чакам за метрото, постоянно ме фащат, ме дърпат, ме наляво надясно. Викам, чакайте, къде ме бъде? Има един много известен, той в TikTok си качва много видеята, но не се сещам за името му и доста е интересно като цяло. Интересен е вашия живот. Да, и много забавен. Да. Много направо. Като сме в културния дом, постоянно някакви шеги. Имам... То сигурно имате вече и черен хумор помежду ви. Какво вече? Това е Начина, по който абсолютно... се разтоварвате, Да. може би. И седим... Аз с още там няколко човека, точно на входа, те са едни стълби. И той е един наш семейен приятел, нали, той е вече 50-60 годишен нагоре. Да. И той напълно незрящ, ма подминава така. Пък едното момче, нали, има частично зрение. И го спря, вика, що го подминаваш така, Данчо, нали? И той се засмя. Иво се каза, засмя се и се обърна и вика, не съм го видял, бе, какво да направя? Ами, да. И всички те, ха. Да. Ами то става наистина черния хумор, особено при доктори, при психолози, при хора като вас. Много помага да се разтовари мозъка, защото понякога, особено да кажем, криминалистите преживяват много различни неща и това е Да. начинът, по който просто мозъка си каза, добре, да нормализираме малко по другия начин нещата. Ами, ние, нали, знаем, че хумора, както позитивната психология се разглежда като силна страна, така и реално се разглежда и като защитен механизъм. И то Да, наистина е двустранно. Зависи нагласата, в която го използваш. Защото наистина може да е много ценна, силна страна и да ти разви много важни качества. Същевременно, наистина знаем, когато сме нервни или притеснени, какво правим? Ние се смеем, се усмихваме или нещо, или правим някаква шега, за да разведрим положението. Ето, тя е защитната функция. почнах с хората да казвам със смях, като се запознавам, аз заеквам да знаете, не ме поправяйте и се смеех, нали? Да. И те, ама защо сега, нали, директно каза и много се смееха. Или пък имаше един виц, когато заекваш си поръчва хамбургер, хамбургер става, но в крайна сметка понякога става така и... Мога ли да го открадна това? И Да. примерно да казвам на хората, не от неуважение не ви гледам в очите, да ме извините нещо така. Ами, да. Но ти всъщност, без да осъзнаш, понякога гледаш в очите човека. То е Като останало. че ли да, виждаш, аз... То е останало защото аз, нали, преди съм Да. до колко години, точно формативните години съм виждал. И горе-долу имам представа, сега естествено чувам ти откъде ти идва гласа и горе-долу 50 см по-нагоре гледам. И се предполага, че там са ти очите. И горе-долу
се Да. случват работите. Да. Следващият въпрос е за дипломирането ти. То не е въпрос, а по-скоро да споделим малко за онзи момент, Да. който беше наистина трогателен. Може би така е изглеждал за нас, защото ние преди малко си говорихме с теб и ти каза, че за теб може би е било нещо по-нормално, но за твоята майчица, нали, е било даже още За нея, да, по-сантиментално. тя 100 пъти повече са. Не, че аз не се зарадвах, не, И че да не го кажем оценим, за но да. момента, който се случи там, когато ти излезе на сцената като отличник. А, всеки те аплодира. В Да. началото бяха по-малко хората, защото не осъзнаха какво се случва. Той излезе с майка си и в следващия момент цялата зала започна да аплодира, защото разбраха, че имаш, нали, този дефицит. И като че ли искаха да ти кажат браво, че въпреки всичко си Да. успял и си пример за нас. Аз дори, честно казано, майка ми беше до мен, аз бях най-отпред и казах на майка ми, ама знаеш, че той не вижда, нали? И пък е отличник и дори като че ли можех да се разплача, бях много трогателен ден беше като цяло и тази сцена беше много трогателна за нас, а за теб може би не е толкова, но Ами, аз го оценявам наистина, но някак си го виждам и самото отличие. Да, окей, наистина хубаво е. Наистина е хубаво. Наистина го оценявам, нали, това, което се случи, че ме изкараха на сцената и всичко. За мен несъизмеримо по-важно е през цялото обучение какво всъщност ми влезе в главата. Нали, да има като резултат това отличие. Гледам вече самата ми то като че ли при перспектива. теб резултата беше преди това отличие, според мен ти имаше резултат дори от самото начало. Да. Коренна промяна. Честно казано, ти си от хората, които съм чувала да говорят на висок стил, като български, от много други хора, които уж са на високи постове, хора, които обучават деца, дори не знаят да говорят правилно български или да пишат дори. Ти, например, имаш много висок стил на говор, нали? Знаеш откъде се повлиях за това нещо? От много Откъде? интересно място. Като малък четах книгите за Шерлок Холмс. И Да. той говори много изискан, много, много красиво и много хубаво. Точно това, както ти казваш, много високо и изтънчено. И аз викам, добре, бе, това е много готино, то прави много добро впечатление. И някак се тръгнах, задвижих се в тази посока, нали, малко да се изчистя, да си извися малко говора. Сега, естествено, не винаги се получава както. И днешния разговор на моменти го показва, но намирам наистина ценност в това. Наистина. Освен, че Особено, звучи. може би, за теб е още много. Да. На з- по-ценно място е да говориш ясно, Да. защото ние имаме. Аз, когато говоря, винаги си размахам ръцете, като обяснявам Да. нещо. Това го чувам, А, между другото, знаеш ли? Като си да, мърдаш може ръцете. би. И така се изразявам също, Да. но при теб може би ти си загубил и това, а преди може би си го имал. Аз още го имам. Просто сега гледам да съм по-обран, да не ударя микрофон, нещо, нали, тук се съобразявам. Но това също допринесе към него едно нещо, което ни каза доцент Кръстева в лекциите. Нали, ставаше въпрос нещо. Тя, ако се сещаш в лекциите, имаше навика винаги да прави като морфологичен разбор на всяка една дума. Примерно като имаше агнозия, тя очертаваше. Да. Отменя, нали, Сега се сещам, докато. липса на следващата дума. Патопсихология, психопатология. Тя правеше, Да. обясняваше ги всички тези неща. И тя какво каза тогава? Всяка професия си има своите уръдия на труда. Ние като психолози, нашите уръдия на труда са думите. И това нещо така, едно ми го жигоса в мозъка до такава степен ми се отрази, че наистина слагам акцент върху това какво казвам и как го казвам. Нали, когато естествено не са легави или съм, нали, в по-отпуснат някакво състояние, но когато
гледам да предам нещо смислено и целенасочено, адекватно звучащо, гледам да е така, да е по-изпипано, за да може да се разбере най-добре. Това е много ценно и аз съм туркиня, нали? И при нас даже мисля, че е още по-важно, защото каквото и да си кажем, в крайна сметка дискриминация сме усещали до някъде. И винаги съм виждала как мои, нали, те са ми етнически братя, да кажа, не успяват да говорят добре български, бъркат родове. На всеки може да се случи, дори да си българин, на момент да може да се случи, но в крайна сметка аз много обръщам внимание и аз. Мгм. И една моя учителка, тя по математика даже беше, но ни каза и един ден, четете книги, независимо какви книги, просто четете, за да имате добър речник М, и дори без да осъзнавате, ще боравите с много думи, които просто се запечатват там Да, някъде. да, абсолютно И е така. това е много ценно. Не е нужно да е книга специално литературна, прекалено, която да е сложна. Може да е просто книга, която ти обичаш и оттам ще вземеш много неща. И важно е да се чете, важно е да се знае. А ти сега слушаш, може би, Слушам, книги? да. Да. Слушам. Значи, аудиокниги, да, слушам. Също чрез говореща програма, нали, ако имам на Мгм. Word документ, примерно, или на PDF нещо, тя може да го разчете и го възпроизвежда. Много интересно нещо чух, ми казаха там в Съюза. Много хора предпочитат този метод, нали, Тъкмо това щях да кажа. да, не аудиокнигата, а този нали, той е, поне това, което аз използвам, той е старата версия на говорящата програма, той е по-скоро роботизиран, но звучащ. Но те казаха, че го предпочитат това, защото то малко или много по едно време става като а, ми, възприемаш го така, както го чуваш. Разграничението, което те правиха е, че когато човека, нали, прави аудиозапис, да речем някой актьор, както доста често записва, Да. те влагат тяхната си емоция. А това е беземоционално четене. И ти реално може да Ти се си... въобразяваш. Да, ти го възприемаш така, както все едно ти би го възприел, като го четеш. Ти просто го чуваш Между без другото, никаква конотация. много хора в момента аз забелязвам, не четат, нали, самите, а по-скоро слушат. Да. И те нямат такива проблеми като твоите, просто това е тенденция в момента. Да, ти от към време, от Storytel, към това е всичко. най-известното, нали? Да. И много хора го правят, аз не го разбирам, защото за мен е много важно да има хартия и да влезна аз в този свят с моето си въображение. И сега разбирам защо може би хора като те предпочитат повече другото, защото наистина то е монотонно, може би, но ти си слагаш там въображението, което ти искаш, а не онзи човек, който влага емоцията си и неговото въображение. Да, ти по едно време се Много свикваш. интересно. То ти наистина е съпоставимо, този роботизирания глас е съпоставимо с Times New Roman шрифта, да гледаш на книгата. Той е Да. най-основния, най-бейсик шрифта, който е, както и той е беземоционалния, най-основния глас и ти вече си го оцветяваш с емоцията, която изпитваш. Добре, ние говорихме за дипломирането и за майка ти може да споделиш, защото аз виждам, че тя винаги е била до теб. Да. Може би дори на моменти тя не се е отказала, а ти може би си бил на ръба в даден момент да се откажеш. Нали, в кавички го слагам това Да, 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 да. отказване. Но тя като че ли по-нахъсана дори от теб, така да наречем. Ами, да. И не, в смисъл, да, разбрах какво казваш. Да, аз това нещо, нали, борбеността ми, тя също, ако я питаш, тя също ще каже. Това по-скоро, наистина, от нея съм го видял и съм го взел, защото наистина не се отказваме. Тя в момента, малко или много, тя движи всичко в нашето семейство, защото баща ми в момента и той има едни проблеми и той не може да... И всичко пада основно на нея. И въпреки това,
Тя правеше ремонти, правеше вино, правеше какво ли не, нали, неща, които в кавички, аз това не го харесвам, което е мъжка и женска работа. Тя е основно примера защо това нещо не е така. Мъжка и женска работа. Тя прави всичко. Жените в много екстремни ситуации Да, понякога се да, справят много по-добре, отколкото в мира някакси. да. Еми, То като цяло човека, но жените понякога като че ли имат свръхсили, да. особено при такива трудности и както тя, нали, може би си е казала: „Моето дете няма да се откаже, нали, от развитието си, въпреки че има дадени проблеми“, и ти е Мгм. помагала винаги. Да, да. Това е много ценно Много наистина, е ценно, че да. имаш такава силна жена, освен майка, тя е жена в крайна сметка и Абсолютно. човек, който е пример много голям. И всеки, който я познава и който, или, нали, постфакт, например, нали, чрез мен са докосни и са запознали с нея и си ти казва: много уважавам майка ти, много борбена жена, много ма кефи, много това, много онова, и то е така. А пък ти, ако отидеш сега я питаш, тя ще каже: то като ти опре, нали, Ножа до кокала. да, като няма на къде, ще го така. Ами имахме технически проблем и сега за последния въпрос се връщаме отново. Беше: ако утре можеше да върнеш зрението си, ти би ли го направил или не? Дали си доволен от новата си версия или вече нова стара? Доволен съм до такава степен, че ще кажа на 90% не бих си върнал зрението. Много странно, предполагам. Необичайно за хората. Но да, 90% не бих, на 10% бих. И то главно, защо бих си върнал зрението, нали, да, има някакви повърхностни неща и да, искам да видя това, искам да видя това. Наистина, то особено с човек, който не е, в смисъл, придобита ме слепотата, виждал съм някакви работи, ми липсват, нали, чисто човешки. Но по-скоро е заради улеснението, което това ще е на хората в живота ми, които в момента трябва да, нали, не са ми казвали, никога не са ми демонстрирали, че съм имал тежест или нещо такова, но просто все още съм в такова положение, че не съм напълно самостоятелен. Не мога да съм. И някои неща падат на тях. От тази гледна точка, улеснение за тях бих се върнал. Но чисто така личностно се харесвам. И съм намерил съм ценността в това. И приноса, който има към мен, нали, не само в тази свръхкомпенсация на сетивата, това, онова, по-скоро в интерперсоналните взаимоотношения, които някак са Може би засилват. хората са по-отзивчиви, внимателни, по-положителни към теб и нямат бариери. Или Какво пък някои означава? може да имат. Със сигурност имат много хора, не знаят как да общуват с незрящ човек. То е едно такова като изначално притеснение, защото Да, не знаеш как да подходиш сега. дори може би на каква тема да говориш, дали да питаш нещо, дали да не питаш нещо. Не всеки е като теб Да, прекалено отворен да. и прекалено разбиращ от вътрешния си свят, от психология. И може би хората се притесняват да не обидят човека, да не го притеснят или пък някои изобщо нямат такива задръжки, както го говорихме, и те Да. хващат и те дърпат Да, или те да. бутат Да, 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 някъде, ясно. което е както всичко в живота, няма средно, или едната крайност, или другата, може би. Баланса е нещо, което търсим, но в живота дали го има, спорно е отново. Философски някак. Да. Да. В този ред на мисля, по-скоро не бих. Да. И ние с теб в колата си говорихме за това, че интересно ни е дали човека, който изобщо никога не е виждал, или пък човека, който
някога е виждал и сега не вижда, на кого му е по-трудно и ти как би определил? Или не можеш и ти? М, То е естествено строго субективно, защото не, нали, в живота на един човек не е само зрението. То да, до голяма степен с него или без него, чрез останалите неща възприемаш света, но нали, то е една цялостна констелация от различни преживявания и ситуации. Мгм. Нали. А, Къде си израснал, какво се е случило, но до голяма степен аз, нали, от моята перспектива на човек, вече с който е имал досег до визуалния свят, по-скоро смятам, че на хората, които са с вродена слепота, на тях им е по-сложно, защото света, в който живеем ние всички, то е с акцент на, на визуалното. Той е изграден до голяма степен от зрящи хора и ни, реално, нали, нормата, така да го кажа, е да си зрящ, да виждаш. Да, То е от зрящи хора за зрящи хора. Ние сме хората, които трябва да се адаптират. И в това е трудността. И е голям плюс да имаш вече представата за нещата как изглеждат и вече да трябва към това нещо да се напаснеш, отколкото да не знаеш въобще кое какво е. Така смятам, нали, това е според мен. относно наистина труден въпрос е. Много Нали, ние трудно, да. преди малко, докато снимахме, се пошегувахме, че като въпроса кокошката или Да. яйцето и трудно е да се отговори, но всеки сигурно си има гледна точка и Да. добре, като за последно, какво би искал да кажеш на хората и как те могат, когато дори да имат своя тъмнина, независимо каква е тя, до някъде да намерят и ефект в нея, както казахме с теб преди малко? Ами, трябва да наистина да са вникне, да се разбере това нещо на първо време, нали, на първа степен. Да, трудно, сложно, каквото измерение, нали, в каквато и сфера да е. Дали в действителност няма някаква друга страна на монетата, дали не допринася към нещо друго, нали, както Винаги има, израза като че ли. дефекта ефект. Ето, аз не виждам, но примерно много други неща, нали. Даже абстрахираме само от това, че примерно ми е по-детайлен слуха или тактилното усещане, някакво такова нещо. Но ето просто наистина интраперсоналните взаимоотношения доста се засилват от гледна точка на това, че ние незрящи сме много такива по-контактни и чрез допира примерно гледаш човек, който е по-притеснен или в смисъл, добиваш някак си по-часа и изпъстрят се картинката за човека. И някак си на по-дълбоко. Но странно ми е да го условеся, даже да го обясня. Да, Но то не е е, нужно, както го усещаш. да, просто са засилени са тези взаимоотношения с хората. Добре, а как би искал да кръстим това, което заснехме Хм, и да приключим с това? Много добър въпрос. Аз Знаеш също ли, съм написала нещо, но като че ли искам ти да го... реално не се бях замислял. Това, което ми хрумва е това, както ми се казваше интервюто, но айде да не е същото, защото е много добра фраза тя. Тя е моя, аз се измислих, не се измислих те. Може Но да я кажеш, но да, все пак, да, щом е твоя. много малко всъщност са нещата, много малко са нещата, които всъщност не можем. Защото Мгм. наистина, но особено като му учиха да готвя в това рехабилитационния център в Пловдив. Взимай кифтето, нали, каймата, хубаво оформяш, слагаш тигана. Че оформяш, а не е готово. Не, аз си месих Леле, каймата и леле. всичко, да, от нулата. И слагам в тигана и жената там на инструкторката ми казва, айде сега, а, почвай да го буташ, нали, да го въртиш. Много интересно. И
И аз седя и викам, добре, как? И тя ме гледа. Как така? Как? Просто хващаш с шпателката и го обръщаш. Аз очаквах някакви, не знам си Помощ. какви работи, някакви стратегии, там джедайски номера да ми покажат. Пък не, то просто фащаш и така. То наистина, То реално, как, най-простото, как иначе да го тъпаш? И то просто го правиш, реално спирачката беше в мен. мисля, че Моето най-простото предубеждение. нещо е най-ценното в живота като цяло и най-простите неща са много ценни. Всъщност да обърнеш едно кюфте е Да, много ценно в същия момент, защото то не е само до кюфтето, че го да. обръщаш и ще го изядеш, а до Гледай, много други неща. гледай до какво прозрение доведе. Да, Че просто спирачката в мен. Няма нужда от тези спирачки, които ние сами се слагаме. Просто абсолютно. няма смисъл. И как да кръстим? Или не знаеш? Нямам. Аз съм написала човека, който вижда чрез душата си, така съм те усетила, но Това нали, е. момчето съм написала, но Това сега викам, ай да не е да. момчето. А, да, сега като че ли виждаш чрез душата си, през нея и оттам идва много светлина. А ти помниш ли себе си визуално? Да. Липсва ли ти как си се гледал на огледало? Ми... Не съм бил чак толкова суетен и самовлюбен. Сега хората ще му бъзикат. Моите познати, че съм, защото аз доста често го хиперболизирам това, че нали, аз съм центъра на целия, защото аз съм реално доста обгрижван. Ти знаеш, даже в университета всеки ме хваща, ми помага, това, онова, нали. Малко или много, наистина, доста неща се Има и случват. една Така че, комфортност в цялата ситуация, като че ли да. от моя страна ли? Не, това, че просто не е само, нали, като теб, и много други хора имат такива проблеми и чрез проблема имаме хора, които ни помагат, може би. И интересно е, да. Стига да можеш да приемаш помощ. Иначе Мгм. става много неприятно. Това е съвсем отделна тема. Да. Добре, благодарим ви и се надяваме Йордан да бъде наистина един голям пример. И не само той, майка му и всички около него. Той е просто един учител, без да бъде учител и преподавател официално. Някои хора в живота са пътеводители, дори понякога те да бъдат в тъмнина и това е много ценно. И вярвайте, че дефектите, проблемите, болестите понякога са ключът към щастието ни, може би дори, нали, то щастието е много относително, но като че ли ни носят една светлина и надежда. И както Йордан казва, монетата има и друга страна. Вглеждайте се в нея и до скоро. Хайде!